И стигнахме до гостуването на господин Ангел Георгиев. Добър вечер. Добре дошли, господин Георгиев. Много ми е приятно да ви видя в днешното издание. Представител на политическа партия Възраждане. Тя е с номер 12 в интегралната бюлетина. Вие сте водач на Възраждане в 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив град и в град Смолен. Здравейте, как... на мен ми е приятно. Здравейте, още веднъж. Как върви кампанията? За нас върви доста добре кампанията, както винаги. Mm-hmm. Мога да смело да кажа, че реално ние сме една от малкото партии, която е на терен сред хората. Иначе казано, там където наистина хората живеят. По кварталите, по улиците, по блоковете, по пейките. Mm-hmm. А не просто да се афишираме с някакви плакати или да седим на едно-две ключови места. Ето, няма лошо да има плакати. Град. Да, но ние сме и сред хората и в mm-hmm. кварталите. Това ни отличава от останалите формации. Вие обикаляте доста из държавата. Как стои въпроса с агитацията? Билбордове, плакати и така нататък. Ами мога да ви покажа нещо интересно от днес. Да. Става въпрос как ДПС, ново начало и старо начало, всичките ДПС-та реално, как агитират в Кърджалийско и в Смолянско, което тук мога да ви покажа. Ами обърнете телефона на вас и на вашите зрители. Да. Не знам дали се вижда достатъчно да. Добре. Mm-hmm. Да. В много... Кърджалийско и в Хасковско се нагледах на такива гледки днес. Пътувах mm-hmm. от Неделино, да, където мерси, бях. Да, мерси, да. Показаха го колегите, да. Mm-hmm. Става въпрос за цели стълбове налепени, отгоре до долу буквално. Ето и друг кадър мога да ви покажа. От това къде сте, къде сте го снимали? Това са едни кърджалийски села по пътя. Мхм. Към пътувайки към магистрала Тракия. Реално да, към връзка добре, за магистрала Тракия. Mm-hmm. Това е начинът, по който се агитира там. Всичко е облепено отгоре до долу. Като предвид и слуховете, които вървят за много сериозно купуване на гласове, аз и друг път съм казал, че в Пловдив вече знаем, че 600 лева стигат гласа. Ама толкова предлагат от така нареченото ново начало. Радостин Василев каза, че на места вече стигали до 1000 лева. Ами може да стигне и до 1000. Аз не бих се учудил да надмине тази психологическа бариера в изборния ден. Защото така нареченото ново начало на Певски точно това правят. Предлагат такива суми, които за хора, особено които живеят в гета, в лошо материално състояние, обаче, просто са огромни. Трябва да ви кажа какво ми прави впечатление. Ние напоследък в тази кампания говорим предимно за купуването и продаването на гласове. А какво предлагат партиите? Какви решения предлагат за проблемите на хората? Много малко се говори, затова ще ви помоля да наблегнем на това. Предлагаме изключително много решения. Реално, предимно за Пловдив проблем, и Смолен, да. На всеки проблем предлагаме решения. Конкретно за Пловдив нещата стоят така. Или пловдивчани избират ГЕРБ, което означава застой, разруха, още от същото. Ако са доволни от това, което се случва, ако са доволни, че града е презастроен, че е в транспортна етапа всеки ден, че трафика е ужасен, че на практика не може да се пътува, че няма места в яслите и детските градини, че на места няма вода, че целият град е разкопан. Ако са доволни от всичко това, че е изключително прашно и така нататък, ако са доволни от всичко това, нека да гласуват за ГЕРБ. Ако не са доволни, нека да помогнат на Възраждане именно да разруши това статукво, което не само в Пловдив, на много места се е установило. За какво говоря? На практика от ГЕРБ са си сформирали едно управление с местни партии и сателити и управляват да. Както им е угодно, по същия начин както и национално ниво го правеха. Само че в Пловдив продължава това нещо и до ден днешен директно от ГЕРБ. Ние смятаме, че на това трябва да бъде сложен край. Предлагаме държавата да се намеси. След като ГЕРБ и община Пловдив не могат да решат проблема с ястите и детските градини, това, което ние ще направим, е ще направим конкретни предложения в предстоящия бюджет, да има средства за нови ясли и нови детски градини. И ще видим дали евроатлантическите формации ще гласуват за тези предложения или пък ще гонят, например, някаква статистика, за да може да ни вкарат в еврозоната, където да последва гръцки сценарий, където нашия стандарт на живот да се занижи драстично и след някоя друга година си казваме колко добре сме живели през 2024 година. Нищо, че сега определено не живеем добре. Това са пътищата, които има пред нас. Това е буквално ние сме на един кръстопът. Имаме два избора. Или статуквото, или Възраждане. От нас зависи кой избор ще предпочетем. Имаме избора за 600 или 1000 лева без значение за купен глас.
имаме избора свободен глас за възраждане точно срещу тази машина, която толкова време мачка, потъпва българския народ. 35 години мизерия и разруха, смятаме, че стигат, абсолютно достатъчни са. Това са част само от проблемите на Пловдив. Смолен да. Обаче е точно на другия полюс. Докато в Пловдив няма места в яслите и в детските градини, и града е претъпкан, презастроен, трафик е ужасен, Смолен няма хора, няма население. Хората, които могат да работят с трудоспособна възраст, просто търсят друго по-добро място за живот. Демографската катастрофа там е един от основните фактори. Тя пречи на всички фактори. Сектори в икономика, образование, култура. Имаме национална култура, програма за решаването на тази демографска катастрофа, но освен това, защото тази програма няма как да даде плод след една година, тя ще даде плод след 10, 15, 20 години, нали вече осезаемо говорим. Не закъсняхме ли имаме, обаче? Имаме и други искания. И точно за това говорим за предоговаряне на условията с Европейския съюз, защото не искаме такива региони като Смолен да бъдат, да речем, освободени от данъци. Нещо, което да помогне на хората там. Облекчения да има всевъзможни, които Европейския съюз в момента не ги позволява. Затова ние категорично казваме, че трябва по сектори да искаме предоговаряне на условията за членство, защото забележете, в момента ние сме на минус от членството ни в Европейския съюз. Дали сме повече, отколкото сме получили. Правили сме такава калкулация от Възраждане и сме категорични, че ние сме на минус от членството в Европейския съюз. Оставете какво ви казват големите евроатлантически медии. Те ви казват, че ние сме влезнали в Европейския съюз, всичко вече е прекрасно, ние сме част от най-богатата част на света, но реално нещата далеч не са така. Ние виждаме разруха всеки ден навсякъде около нас. От нашия народ зависи дали ще се подаде на апатията, на 1000 лева на Певски или на някой друг, или ще излезне и ще зашлеви един звучен шамар на това статукво. Да, но колко парламента вече 7 избираме за последните години, никой от тях не разрешава тези проблеми и политическите кризи. Да, но забележете, че те не можаха да ни вкарат директно във войната в Украйна. Забележете, че все още не можаха да съсипят комплекса Марица Исток, за който ние успяхме да се преборим. Все още реакторите за Белене не са подарени на Украйна. Така че имаме редица победи. Забранихме и ЛГБТ пропагандата в училищата и детските градини. Реално, това, което ние правим, е без аналог. Заради нас направиха сглобка, заради нас ще им се наложи да се опитат да направят нова сглобка, а заради нас може и да не успеят, както не успяха и миналия път. И точно ние сме гаранта пред това да имаме ново евроатлантическо правителство, което да е паразитно, което да смуче единствено от българските ресурси, от българските граждани, защото ние в момента даряваме мозъци навън в Европейския съюз, получаваме нелегални емигранти, бежанци или както и там да ги наречем. Ние смятаме, че това не е добра сделка, образно казано. Ние искаме да върнем можещите, въобще всички напуснали българи в България, вместо да се напълваме с емигранти и да ставаме все по-малко българска държава. Така че реално Възраждане е гласа на здравия разум, такъв какъвто в Европейския съюз все по-малко и все по-малко и все по-малко остава. Все пак социолозите на този етап ви отреждат второ място на изборите. Какво означава равно далечен премиер? Много ви моля да го обясните на зрителите, защото не ни е много ясно. Откъде е равно отдалечен? Добър въпрос. На вас не ви е ясно. Аз предполагам, че и тези, които го предлагат, също не им е много ясно. Просто звучи добре. Равно отдалечен. Реално, той няма как да е равно отдалечен. Може би сегашният министър на вътрешните работи е равно отдалечен. Не, той е министър на Певски, всички го знаем. Той ще бъде едно услужващо лице, един параван, зад който параван вече те искат да си редят отново картите, както им е удобно. И ние от сега знаем, че ако Пеевски, ГЕРБ и ППДБ имат 121 депутата общо, се гласят да направят нова сглобка. И точно за това призоваваме всички да излезнете и да гласуват срещу тези формации. Но основното, което е реално, е това, че статуквото в България се възпроизвежда до момента. Но последните години, благодарение на Възраждане, все по-зле се възпроизвежда. Нашата цел сега е ние да бъдем инструмента, който да спре това възпроизводство на статуквото. А после вече да го изхвърлим в небитието, където му е място. Да, вие при второ място ще имате сериозно присъствие в парламента, така че можете да бъдете стопер на Да, може да получим мандат. Също така виждаме страх в евроатлантическите формации, това, че няма как президента вече да ни избегне. Ние ако сме втори, той ще трябва при положение, че първият мандат е неуспешен, да ни връчи мандат. Освен ако не се опитат да направят нещо подобно на това в Австрия. Всичко е възможно, предстои да видим, но
тук шанса на всеки един българин е точно глас за Възраждане. Защото ние сме единствената последователна, стабилна формация. Затова нашето мото на тези избори е стига експерименти. Видяхме как всички останали се цепят, разделят, карат се помежду си. Ние сме тези, които успяхме да обединим парламента дори в последния му ден на съществуването му. Ние предложихме декларация по отношение на Македония, с която защитихме български национален интерес там и която се прие с 178 гласа за, 0 против, 0 въздържал се. В Брюксел пък дойде новината, че може би ще включат българското малцинство в Конституцията. Вижте, тамошния елит няма такива планове, защото той реално не желая да влиза в Европейския съюз. Казвам, това е като новина, е процес, да. Това, което имат там за цел е, образно казано, да тупат топката, да се оправдават как България е много лоша и прави нещо много лошо срещу тях, макар че и те да не могат ясно да обяснят какво е това толкова лошо нещо и какъв им е толкова проблема с вписването на българите като държавотворен народ в Конституцията. Но реално по този начин те прикриват това, че през това време, без да спазват никакви европейски правила, ще продължат още по-по-български, така да го кажа, да крадат народни пари, да развихрят корупцията, да крадат от народната баница, защото те гледат на държавата като на една баница, от която всеки си взима парче. Това е всичко там е абсолютно по-български, както е и тук. Имаме едно статукво, което паразитира на гърба на държавата. И целта на това статукво е просто колкото по-дълго може да се храни и въобще не го интересува. Европейски съюз, светло бъдеще, историческа истина или каквото и да е справедливост, такива неща него не го вълнуват. Даже... И тук имаме друг елит, да, който пък също не го вълнува до момента, псевдоелит, който не го вълнува да защити български национален интерес в Македония. Но, пак подчертавам, ние успяхме да прокараме декларация с 178 гласа за и да обединим това наглед необединимо народно събрание. И щом ние успяхме да направим това, щом успяхме да забраним лъгбата, пропагандата в училищата и детските градини, ние можем още много неща, при положение, че това го направихме само с 38 народни представители. Представете си, ако имаме примерно 58, какво ще стане? Незаобиколим фактор. Абсолютно. И нашата роля е от една страна да блокираме статуквото, от друга страна да го рушим. С всеки един депутат повече, който печелим, ние рушим това статукво. И неговия край се вижда. То за това е притеснено. За това чувате как трябвало да се направи правителство. И какво като се направи правителство? Ако това правителство е с Бойко Борисов, Делян Пеевски и прочие, какво като има правителство? Това няма да помогне на нито българи. Коалиция с кого не бихте направили? Със сигурност с въпросните ДПС-та, да, със сигурност с партиите на статуквото не бихме направили коалиция. Всъщност, нашата цел не е да правим коалиция. Нашата цел е да предложим нашите приоритети и виждания за управлението на страната, който иска, нека да ги подкрепи. Но ние не целим управление на всяка цена. Иначе, ние в момента може да сме в коалиция. Още първи път, когато влезнахме в Народно събрание, получихме оферти, образно казано, защото тези хора гледат на политиката като на бизнес. Те сядат и почват да правят сметки. И да мислят кой, как, кого може да излъжи и какво може да вземе. Като казахте... Като те тогава ни предлагаха замести Митъна в управлението, ние можеше дори и сега да управляваме. Но ние отказахме и после всеки път са ни предлагали. Какви ли не оферти валят за нас. Конкретно Костадин Костадинов го ухажват много сериозно. Всеки път им отказваме и ще продължаваме да им отказваме. Защото за нас политиката не е просто един начин за правене на бизнес. Ние искаме да извадим България от блатото, което останалите формации на статуквото просто не ги е грижа. Те искат да напълнят своите джобове, чухме ги, искат да отидат всеки на по един остров след 4 години. Да, имаше. И така. Така че разликата между нас и тях е в корена, в философията, в това, че ние имаме визия за управлението на държавата, в това, че ние милеем за България. Те не милеят за България. Голяма част от тях, те не са с български менталитет. Голяма част, някои от тях, дори ги чувам, говорят така с английски акцент, защото е модерно, разбирате ли. Да. Голяма част от тях са готови да следват всичко, което бъде спусто от Европейския съюз и някой, без да цитирам имена, са ми казали, ами такава е конюнктурата в момента. Извинявайте, ама това по никакъв начин не е по-различно от тоталитарните режими. Когато знаеш, че има определена конюнктура и ти я следваш, и ти си безгласна буква, забележете, аз, например, присъствах в Унгария на интерпарламентарна конференция на тема външна политика, сигурност и отбрана. И там аз се изказах и хвърлих светлина върху това, че реално Украйна репресира българите там. Мачка, включително убива наши сънародници, мобилизира ги в армията, хвърля ги на преден план в боевете.
и как това нещо още 2015 година имаше репортажи в BTV. Но тогава този репортаж някакси мина, сега обаче не се споменава. И какво се случи? Това, което реално се случи, че останалите български формации никой нищо не каза и не защити българите в Украйна. Защото тези формации реално не са български. Те са просто едни маши в ръцете на Американското посолство, вие вече имате ръцете на Брюксел. Председател на новата формация в Европарламента. Точно така. Ние имаме политическа партия европейска с председател Станислав Стоянов, което е огромен успех. А имаме още по-отдавна и съответно нова група в Европейския парламент. Като такава група не е създавана, както тук имаме парламентарни групи, така има и там. Такава група не е създавана от 10 години насам. Но ние успяхме, ние създадохме собствена група. Така че, реално, ние сме един изключително уважаван партньор. Виждате, че ние може да отидем и в Москва, може да отидем и във Вашингтон, са ходили наши представители. Да. Нещо, което останалите формации не могат да направят. Аз изпомням, когато Денков беше платил, ако не се лъжа, $100,000 на някаква убийска компания, за да успеят да му редят посещение в САЩ, където да има снимки с американски държавници, и удариха на камък. Защото когато искаш да си плащаш, да се снимаш с някого, така става. Когато имаш обаче визия, когато имаш цели, когато имаш принципи, нещата са различни. Лошо е, че тази снимка ще бъде платена от всички нас. Точно така. Наскоро също имаше новина. 300 000 се дават за безплатен транспорт на украинци. И после ние слушаме всеки ден как бюджета няма пари. Ние трябва да правим икономии, за да влезнем в еврозоната. Какво правим с хората, които живеят по фургоните? Какво правим с това, че се повишава цената на тока с 20% близо от 1 януари? Нашата държава в момента в ръцете на евроатлантиците е мащеха за всички нас българите. Тя е много добре настроена към украинците. Тя купне да има повече украинци. Тя е много добре настроена към нелегалните емигранти. Иска повече нелегални емигранти. Тя следва всичко от Брюксел. И тук има една единствена формация, която казва не, това не е добре за българите. И това е Възраждане. Останалите формации казват, ами такова е статуквото. Казват, такава е конюнктурата. Нека сега няма как да плуваме срещу течението. Обаче ние имаме достатъчно воля, кураж и мъжество и сме склонни да се изправим срещу всеки и срещу всичко в името на българския народ. Какво пропуснахме, да кажем, още от това, което вие смятате да реализирате в следващия парламент? Изключително много неща са. На първо място смятаме да отвоюваме нашата независимост и най-важното ще бъдем принципни и последователни. Ще застанем за всички наши искания, включително за исканията за референдум, както и относно въвеждането на еврото, както напускането на НАТО, премахването на американските бази, вдигане на санкциите срещу Русия и съответно това да не се изпраща оръжие на нито една държава. Но най-вече ще работим за мир, включително в глобален мащаб, и ще работим за това да повишим благосъстоянието на всеки един български гражданин. Т.е. да повишим малко стандарта на живот, поне малко, на първо време. На второ време и по-осезаемо, защото стандарта на живот в момента е нетърпим. Половината от българите живеят в мизерия и нищета. Благодаря ви. Благодаря ви. Ще ви каним отново. И сега вече е време за поредния рекламен блок, след който продължаваме с гостите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.